Здравейте! Това е демонстрация за работа с една штампа в страницата за дизайн на сайта Stamp & Go. Има два основни начина за достигане на страницата за дизайн в сайта Stamp & Go. Единият начин е чрез този бутон Дизайн, Print, и това са категориите, в които ние сме разположили нашите штампи. Избирате една категория, в случая животни, и попадате в страницата, където се намират всички штампи в съответната категория. Разглеждате ги и избирате една, нека да изберем тази. При клик върху нея пада панел, в който се намират всички продукти, върху които вие може да поставите штампа. Разглеждате ги, избирате един, нека да бъде мъжка тениска. При клик върху избраната тениска ние попадаме точно на страницата за дизайн в сайта Stamp & Go, и то с продукта, който сте избрали, именно мъжка тениска, и штампата, която сте указали, именно тази. Нека отново да се върнем в първата страница и да направим демонстрация за втория начин за попадане на страницата за дизайн в сайта Stamp & Go. Отиваме в този бутон продукти, print, и това са всички категории, в които сме разположили нашите продукти, които може да поставите штампа. Разглеждате ги, избирате една, нека да изберем мъжка тениска. И ето ние отново сме на страницата за дизайн в сайта Stamp & Go. Този път продукта е празен, тъй като ние не сме указали конкретна штампа. Нека да демонстрираме при този случай как се поставя штампа. Отиваме в дясно, избери дизайн, кликаме и избираме една, това са категориите, в които се намират штампите, избираме в случая животни и изчакваме, и пада панел, в който се намират всичките штампи. Разглеждаме ги, избираме една, нека да бъде отново тази. И ето тя е изобразена вече върху нашия продукт. Първото нещо, което ще демонстрираме, е манипулацията местене на штампата върху тениската. Това става последния начин. Когато поставим курсора на мишката върху штампата, курсора от стрелка се превръща в кръщи. Ако в този момент кликнем и задържим мишката и започнем да влачим, ние можем да местим штампата в определена и желана от нас позиция. Второто нещо, което ще демонстрираме, е манипулация в размера на штампата. Тези 4 маркера, когато поставим мишката и курсора върху тях, при клик и влачене в определена позиция, ние можем по този начин да манипулираме размера. Ако срещу положния маркер кликнем по този начин, тук по този начин, и по този начин ние манипулираме размера на щампата. Третото нещо, което ще демонстрираме, е въртене на щампата. Това става последния начин. Този маркер, когато поставим курсора върху него, кликнем и задържим и започнем да въртим, ние можем да променяме позицията на щампата. Ако, примерно, тази позиция ни удовлетворява и пуснем, ние бихме могли да приключим нашата заявка, да направим нашата заявка така, ако ни харесва. Нека да върнем в хоризонтално положение щампата. И сега да демонстрираме позиции на щампата. Това става последния начин. В този бутон позиции, ако е селектирана щампата, именно по този начин, ние виждаме тази синя рамка, и натиснем бутона позиции, пада панел с бутони ляво, дясно, горе, долу, център. Ако натиснем бутона ляво, виждате
щампата се придвижи плътно в ляво. Ако натиснем дясно, се придвижва пътя в дясно. Ако натиснем горе, се придвижва горе. Ако натиснем долу, долу. Ако натиснем център, е в центъра. Ако натиснем център горе, тя отива плътно в центъра горе. Ако натиснем център долу. И така, по този начин, докато получим позицията, която ни удовлетворява, и в този момент можем да скрием чрез затваряне този панел. Една демонстрация на нещо като предупреждение. Ако разтеглите по този начин щампата и след това срещу положния край по този, получавате едно изображение подобно на това. И ако вие финиширате вашата поръчка именно по този начин, има голяма вероятност ние да не можем да я изпълним с достатъчно добро качество, тъй като нашите щампи имат определен максимален габарит за качествено отпечатване и това има голяма вероятност вие по този начин да сте прехвърлили този лимит в размера. Така че не е желателно да правите прекомерна манипулация в размера на щампите. И това беше предупреждението. Нека да върнем в нормален размер щампата. Именно по този начин става. И сега да демонстрираме как можем да изтрием една щампа, вече качена върху продукта. Тя трябва задължително да бъде селектирана, щампата. Ако тя не е селектирана и ние приложим това действие, изтриване, то не може да бъде приложено, тъй като тя не е селектирана. Трябва всяка една щампа, върху която искаме да приложим някакво действие, тя да бъде селектирана. И ето по този начин, ако виждате около нея тази синя рамка и едва тогава приложите действието, то ще бъде изпълнено. И ето виждате, че с този бутон можете да въртите продукта в лице или в гръб. И ето виждате, че нито лицето има щампа, нито гърба. Нека да поставим сега върху гърба щампа. Отново по същия начин. Избираме категория. Нека да бъде същата щампа. И следващото нещо, върху което ще обърнем внимание, е цената на крайното изделие. Ако вие имате щампа само върху лицето или само върху гърба, независимо върху кое от двете, цената на продукта е определена, именно в случая 29 лева. Но ако ние поставим щампа и върху лицето, и върху гърба, нека да го направим. Върху гърба имаме, сега поставяме върху лицето, нека да изберем друга категория, нека да бъде тази щампа. И ето виждате, че в случая цената е увеличена, тъй като ние имаме щампи поставени и върху гърба, и върху лицето. Затова цената е по-голяма. Нека да изтрием, примерно, щампата върху лицето. И ето цената е коригирана и е върната в предишното й положение, 29 лева. Така че имайте в предвид това нещо. С това ние приключихме демонстрацията за работа с една щампа в дизайн страницата на сайта Stamp & Go.